И добре дошли хора в моето ново видео. Днес ще ви свира 3 песни, именно Бела Чао, Титаник и Фюрелиса, така че гледайте до края това видео. И да не забравяйте да се абонирате за канала с камбанката и да оставите лайк на това видео. Така че хайде да започваме. И хора, надявам се това видео да ви харесва. Ако ви е харесало, се абонирайте за канала с камбанката. И да не забравяйте да оставите и лайк. До следващия път. Чао!